Тъжната история на малкия Васил, тъжна история натрупана само за двете години на неговия живот. В студиото са Деница Сачева, доскоро заместник министър на труда и социалната политика. Добро утро, както и журналистът Лара Златарева. Преди да говорим с тях обаче, преди да чуем и социалните работници, които са работили по случая на Васко, който е с давност, разбрахте, още преди година и половина, включваме Рада Богданова от Пирогов, за да видим в какво състояние е детето тази сутрин. Има ли подобрение? Така поне се надяваме. Раде, добро утро. Добро утро. До мен е завеждащия детска реанимация, доктор Пседерски. Как е Васил? Васил продължава да е в много тежко общо състояние, но с стабилни жизнени функции. С ефикасно спонтанно дишане, стабилна хемодинамика. По отношение на неврологичния статус продължава тежки отток в лицевата област, но движи еднакво и симетрично четирите крайници, локализира болка, което ни дава основание да мислим, че имаме подобрение по отношение на лечението. Разбирам, че когато говорим за такива тежки травми на главата, се застраховате да кажете дали едно-две годишно дете е вън от опасност, но рано ли е за прогноза? Точно така. Винаги, когато имаме тежка черепно-мозъчна травма, преценяваме, че ще кажем, че е вън от опасност, когато видим, че напълно се възстанови съзнание и негови рефлекси. Казахте ми, че проплаква, че казва отделни думи, така ли е? Значи отделни думички не, проплаква, локализира болка, което е добре на тази възраст. Бабата и дядото са идвали тук да го видят, бащата също. Какво казвате? Ми бабата и дядото нямаха впечатление, нямаха изобщо информация за това, че паднало в такова състояние. Хора, като всяка баба и дядо, жалостиви хора, не мога да кажа нищо повече. Откриваме причината, нали, за травмата, да лекуваме травмата и нейните последици. Разбрах също, че било лесно да повярвате на първоначалната версия на майката за това, че детето е паднало на главата си. Знам, че сте лекари, знам, че вие не давате морални оценки, но такава тежка травма скоро виждали ли сте? Значи, нашата причина, нашата задача като лекари е да лекуваме травмата, да лекуваме пораженията след травмата. Колкото до това как е станало, това е от компетенцията на съвсем други звена, на други лекари. Раде, аз имам един въпрос към доктор Пседерски, ако ме чуваш. Искам да попитам по негова лекарска преценка. Травмите, с които е детето в момента в Пирогов и лекарите се борят за живота му, само пресни травми ли са? Има ли стари следи от стари травми? Може ли да се направи заключение, че това дете е било всъщност системно малтретирано в дома си? Медицински въпрос, доктор Пседерски, спираме да ви караме да се чувствате неудобно за ситуацията, която възмути всички нас. Дали сте забелязали белези от стари травми? Дали става дума за системен тормоз, който вие да сте установили, или говорим за тази тежка картина в момента? Значи, детето е прегледано и от съдебно-медицински експерти. Белези от стари травми няма. Единствената травма е в областта на главата, която е предизвикала и големия оток и тежкото му състояние. Така че това мога да кажа по въпроса. Много благодаря. Надяваме се, че отново ще направите чудо, както сте го правили и много пъти до сега. Ще продължаваме да се интересуваме и да следим за състоянието на Васил. Това е на този етап от Пирогов. Благодаря ти, Рада. Дано и Господ да бъде с него, освен на лекарите от столичната болница Пирогов. Сега към разговора в студиото. Такава агресия със сигурност не може да бъде обяснена. Най-вероятно такива случаи ще има винаги. Когато обаче едно дете е в риск, както очевидно Васил е бил, системата трябва да се намеси по някакъв начин. Системата за закрила. Сработила ли е, госпожо Сачева, в случая тази система според вас? Първо, когато говорим за системата, трябва да си даваме ясно сметка, че всъщност за нея говорим само тогава, когато има казуси.
А това не трябва да бъде така, защото в тази система има много проблеми и те трябва да бъдат решени и те могат да бъдат решени, когато има повече подкрепа за това, обществена подкрепа и повече дискутираме по тези въпроси. Става дума за това, че в отделите за крила на детето, например, работят 1126 социални работници, а те трябва да работят годишно с 36 000 случая. Някои от социалните работници имат по 100 случая, което е практически невъзможно един човек да обхване всички тези случаи адекватно. И тази система има остра нужда от още инвестиции, от още хора и от, разбира се, непрекъснати инвестиции в подобряване на квалификацията и уменията, защото казусите, с които системата трябва да работи, наистина стават страшно много. Това ли е наистина единственото обяснение? Ето, в случая с Васил, той е бил малтретиран от майка си преди година и половина, струва ми се. Бил изведен в приемно семейство, после е върнат обратно. През тогава прокуратурата, в първия случай, прокуратурата не се е отказала да образува досъдебно производство и практически не е имало основание в този конкретен момент повече да се... социалните нямат какво повече да направят в този момент. Те са извели детето в приемно семейство. По правило, те трябва да започнат работа за реинтеграция отново в семейството. След като са получили, съответно, са видяли, че бащата е започнал работа, че имат вече стабилни доходи, разбира се, са решили да направят този опит детето отново да бъде интегрирано в своето биологично тук семейство. Тук със сигурност става дума за родителски капацитет, по-голям от това бащата да си е намерил работа, бащата да ходи за на работа. За това ще се намеса в разговора, защото така, погледнато от гледна точка на закона, погледнато от ситуация, работим за реинтеграция. Да, знам, че това е много важно и че най-важно е детето да се върне при своите родители, но резултат е едно дете в много тежко състояние, кома. В кома, което говорим от пряката връзка за, надяваме се да направите чудо, за да се върне това дете. И това малко същественце е върнато на своите родители с думата реинтеграция, защото при тях му е най-добре, понеже бащата си е намерил работа. Как се преценява и по какви точки или по какви критерии решаваш, че едно детенце, което днес можеше да живее в едно приемно семейство в добри условия, ти го връщаш? Какво показва на тези хора, че факта, че бащата си е намерил работа, тази жена ще започне по-малко да го бие? Искаш ли да ти Защото, само точно... да ви кажа как изглежда едно детенце на 6 месеца, много зрителите знаят. Когато това дете е било на 6 месеца, то е било с някакви 60 см голямо и е било малтретирано. И ти връщаш на тази жена, която може да и мине през дома да малтретира 6-месечно дете, връщаш детето, защото мъжа и си намерил работа. Имаме точния човек, който може да отговори на твоите въпроси. Въобще въпросите, които всички си задаваме. Това е Теодора Петрова, която е началник отдел за крила на детето към дирекция социално подпомагане в град Септември. Именно социалният работник работи по случая с семейството на Васил. Добро утро, надявам се, че ме чувате добре. Следите отблизо това семейство. Разбрахме, че не е първият случай, че детето пак заради насилие е било изведено, когато е било още на 6 месеца в приемно семейство. Кажете ни, какво всъщност се е случило тогава? Да, на 1 юли 2015 година в отдел за крила на детето Пазарчик е получен сигнал от първо детско отделение на МБАЛ Пазарчик, се извършено физическо насилие от майката по отношение на малолетното и дете. Какво е направила? Пребила е 6-месечното си бебе. Това ли се е случило? Да. Колегите от отдела в Пазарджик своевременно подават сигнал до районна прокуратура, но в последствие е прекратено образуваното досъдебно производство срещу майката. Защото какво? Поради липса на достатъчно доказателства. Достатъчно доказателство, че какво? Че майката е извършила това? Че майката е извършила това деяние. А детето с какви травми е било тогава след този първи в неговия живот, явно не последен побой? Детето от съдебно-медицинската експертиза, която е направена, е видно, че е било с множество кръвонасядания в областта на главата. Своевременно, след лечението му в болничното заведение, то е изведено от семейна среда и е настанено в професионално приемно семейство. За колко време детето е било изведено от семейството? За период от 15 месеца.
15 месеца. Защо, да. Защо решихте, това е ваша преценка, нали така, защо решихте да върнете дете обратно при биологичните му родители? С какви аргументи? Решихте, че за него вече е безопасно. Колко година и половина по-късно? 3 месеца назад във времето от днешния ден, нали така? Да, значи родителите подадоха в отдел за закрила на детето в септември заявление за реинтеграция на детето в семейна среда. Същевременно ние насочихме родителите за оказване на социална подкрепа в Център за обществена подкрепа към комплекс за социални услуги за деца моля, и семейства. Моля, обяснете ни какво означава това? Как се оказва социална подкрепа на една майка, която прибива бебето си на 6 месеца? Да, социалната услуга, към която бяха насочени, това беше подготовка и подкрепа за осъществяване на процеса на реинтеграция на детето в семейна среда. Ама какво се прави? Говори с нея или какво? Да, консултация посещава се семейството. Тази услуга продължи в период от 6 месеца. Първоначално беше насочено семейството за 3 месеца, но в последствие се отчете необходимостта да бъде продължено ползването на тази услуга. На 3.8.2016 година се проведе мултидисциплинарна среща, на която бяха обсъдени постигнатите до момента положителни резултати. Установи се, че са подобрени хигиенно-битовите условия в училището, семейството има постоянен месечен доход, както и това, че майката и бащата проявяват инициатива и организират пределни срещи с сина. Госпожо Петрова, да? Един въпрос към вас и професионален, и личен, защото с това се занимавате. Това достатъчно ли е? Подобрени са материално-битовите условия. И бащата си намери... Материално-битови условия. Да, и Лара ме допълва, че то всъщност не е изведено детето заради такива условия. И битовите условия. И бащата си намери работа. Достатъчно основание ли е детето да бъде върнато там, където е било... То е изведено заради насилие, заради побоя, не заради домашно-битови условия. Материално-битовите условия. Но също така на лице беше силна емоционална връзка, изградена между родителите и това дете. Те непрекъснато посещаваха отдела и заявяваха своето желание да осъществят срещи с детето. Ежемесечно се провеждаха такива срещи в приемното семейство между родителите и детето. Добре, и кажете сега, между август, тогава е върнато детето обратно в семейството, нали така? Да, август 2016-та. Да. И вчерашния ден, когато детето попада в Пирогов с тежки травми, в кома и с опасност за живота, вие наблюдавахте ли отблизо живота в това семейство? Изобщо, каква беше ролята на социалните служби по отношение на наблюдението на едно дете, което очевидно е в риск? Разбира се, от момента на връщането на детето в семейството ние осъществяваме ежемесечно наблюдение. Какво се изразява то? Ами, социалният работник посещава семейството и при тези посещения не е имал никакви индикации за насилие в това семейство. Провеждани са разговори с близки, с съседи, с личен лекар. Всички са потвърждавали, че не съществува към момента риск за живота и здравето на това дете в семейството. Дори вчера се срещнахме с близките на семейството. Те също потвърдиха, че до момента на инцидента майката и бащата са полагали много добре грижи за детето в семейството. Колко добре видяхме. Благодаря ви, Теодора Петрова, началник отдел за крила на детето към дирекция социално подпомагане град Септември. Вие сте. Вижте, аз още веднъж искам да подчертая това, че всеки път да се повтаря общо взето един и същи сюжет и то е изваждаме един казус и търсиме вината директно единствено и само в социалния работник, конкретния социален работник. Аз ви казвам, Не, напротив, аз не случайно няколко пъти питах какви мерки са предприятия, т.е. какво предполага системата, значи, че трябва да се направи в такива случаи. Е работа не искаме хора. Да хвърляме вината върху един човек. Това аз е системен проблем, да очевидно. Социалната работа е работа с хора. Тя изисква ежедневна преценка. А хората са динамична величина. Те не могат да бъдат в едно и също състояние всеки ден, както знаете. Така че социалната работа изисква много повече инвестиция, понякога изисква много повече лични качества, преценки, възможности. Добре, дайте ли отидем в конкретния случай? Кажете, защо гледат материално-битовите условия и това, че бащата си е намерил работа? Защото това е нещата, които те трябва да гледат, но освен това... Ама детето е изведено заради насилие, не заради лоши условия. Току-що социалната работничка каза, че тя е говорила и с близките, и с личния лекар, че са извършвали посещения.
че до този момент съответно, включително и близките, чухте и лекаря от Пирогов, който каза, че бабата и дядото също не са знаели за това, което се случва в момента. Тези казуси не могат да бъдат отстрани, те излежат като че ли еднозначни. Това е черно, това е бяло. А това всъщност много често е доста трудно да бъде преценено точно толкова еднозначно. Със сигурност. Как това, обаче тогава да няма такива случаи? Да, защото ето, че тази жена на петия месец, въпреки че не ми напасват месеците, но на трети, четвърти, пети месец, откакто отново е с това много искано дете. Казаха, те много са го искали. Те всеки ден искали да се... Емоционална и тя много го иска. Попада с това дете и започва да го блъска в стената, защото той искало да излезе навън. Очевидно, че там значи, има проблем. Как да хванеш? Очевидно е, че трябва да бъде направена и медицинска експертиза. Има си в момента вече, надявам се, прокуратурата този път да намери достатъчно основания да свърши работа и да направи съответното разследване. Но понеже ти работиш с такива... Да, имаш такива случаи, само да ти кажа, да те попитам как ето мъжа и си е намерил работа. Да. Социално-битовите условия са по-добри. Така. Това по никакъв начин не и влияе тя да не си разбива главата на детето в стената. Да няма други такива случаи, какво трябва да гледат социалните работници от тук нататък, за да не върнат следващия Васко. Може би просто трябва да присъстват повече, но госпожа Сачева казва, няма пари за тях, няма достатъчно хора, не се назначава достатъчно хора. Социалните работници са 1126 човека със средна работна заплата 700 лева. Да, те да. Трябва да работят с 36 000 случая годишно. Само за миналата година за деца с насилие говорим за 1839 случая. 65% от които са в семейството. Вътре в семейната среда. Повечето това е резултат. И тогава не трябва ли социалният работник всеки ден да е на вратата на това семейство и да чука и да казва, здравейте, как сте, добре ли е детето? Днеска колко нови думички? Социалният работник. Ние имаме много висок прак на търпимост. Тук имаш съседи, които също всеки ден чуват писъци на това дете и не обръщат внимание. Ние говорим за обществото въобще, а не само за... Ето това е, което Лара казва също е изключително. Да. Имаш учителки в детска градина, които ние се занимаваме с тях само когато някоя друга изтрещяла майка си сложи послушвателно устройство в джоба на детето, което също не е нормално. Сачева, те не виждат ли синини тези учители? Да, подготвени ли са за това как да различават поведенчески промени? Или пък ако едно дете ходи с дълги ръкавчета през юни, най-вероятно крие някакви белези. За тия неща говори ли си системата? Разбира се, че се говори, но пак казвам, че всичко това е недостатъчно като усилие, защото повтарям отново, че в обществото има много повече нужда от социална и педагогическа работа, отколкото ние си представяме. И това са теми, които трябва да бъдат много високо в политическия дневен ред, защото наистина те могат да държат обществото цяло, а не постоянно да се разпадаме в тези всички дискусии, за които ние говорим. Защото, пак ви казвам, има наистина страшно много деца в риск. Това са превенция на изоставянето, говорим за деца, които се намират в родителски конфликт, които са деца с синдром на родителско отчуждение, деца на родители емигранти, които са останали тук в България без родителски надзор, достатъчно добър. Наистина, случаите са страшно много. Самия факт, че на линията за насилие, на линията, която е въобще за проблеми на децата, националната детска линия, 116-111, за миналата година има 108 000 обаждания, може да си представите каква огромна е нуждата. Те се проследяват, нали, проверяват се, реагира се. Да, реагира се, но пак казвам, че това е, наистина нуждите са много повече, отколкото системата добре, може да реагира. Добре, благодаря ви. Така да завършим този разговор и отново с така молитва малкото детенце да... И молба да тези разговори да се случват, защото имам усещането, че ние като общество имаме много висок праг на търпимост в България. Все още върви това, че боя изгражда. Хора, и това, което се случва когато себе, видите е дори работа, на улицата някоя майка да си влачи детето, защото тя е много нервна, пак се намесете. Там някъде има проблем. Добре, благодаря ви сега.